Долф Лундгрен се завърна отново в България за снимките на третата част на екшена "Непобедимите". Холивудската знаменитост Уесли Снайпс отново в България. Американският актьор пристигна в София за снимките на екшена "Непобедимите 3". Поредната част от холивудската екшън продукция на "Непобедимите" започва да се снима у нас. Първи от звездния актьорски състав пристигна Силвестър Сталон. Ко правите тук, бей? Изродим раз. Искате ли фрама ви изнасила и двамата? Дай! България. Скритата перла на световното кино. Тук сред величествени планини, древни крепости и мистични пейзажи са заснети някои от най-епичните филми в историята. Филми като 300, Възходът на една империя, Непобедимите 2, Погрешен завой 3, Оставени да умрат, Тексаско клане Ледърфейс и още много други са заснети именно тук. Много от вас ще се запитат, защо точно България? Отговорът е прост. Впечатляващи природни локации, по-ниски разходи за продукция и талантливи професионалисти във всяка сфера на киноиндустрията. Но кои са най-запомнящите се и успешни филми, снимани у нас? Това ще научите днес, само ако останете и изгледате видеото до край. Здравейте, приятели, аз съм Жан и днес ще ви покажа най-известните холивудски продукции, снимани в България. В предното видео разгледах най-страшните хорър филми, снимани в България, така че ако все още не сте го гледали, може да си го пуснете веднага след края на това видео. А сега удрайте по един лайк и да започваме. Пожелавам ви приятно гледане! Непобедимите 2, 3 и 4. Започваме с една екшен поредица, за която съм сигурен, че по-голямата част от вас вече са чували, а най-вероятно вече и гледали. Става въпрос за Непобедимите и тук ще се фокусираме само на частите, които са заснети в България. А това са втората, третата и последната четвърта част, която се превърна и в най-големият провал от тази поредица. Тя е известна с това, че събира всички най-големи звезди на едно място. Звезди като Силвестър Сталон, Джейсън Стейтъм, Долф Лундгрен, Адаша Жан-Клод Ван Дам, Брус Уилис, Арнолд Шварценегер, Мел Гибсън, Уесли Снайпс, Мики Рурк, Антонио Бандерас. И за къде е без легендата, която може да удуши човек с безжичен телефон, да щрака с един пръст и да пляска с една ръка, а именно Чък Норис. Голяма реклама му направих. Също така участват и още някои известни имена от киното, като 50 Cent, Тони Джа и Меган Фокс. Сюжетът с две думи е екшън и пак екшън. Първите два филма лично за мен са топ, третия става, а четвъртият е толкова лош, че не знам как точно да го опиша, затова не мисля и да го правя. Непобедимите 2, 3 и 4 са заснети в България. И това е факт. Основните локации са студията на Ню Бояна Филм София, а много от сцените са заснети в София и Пловдив, а също така и Деветашката пещера, която съм посещавал два пъти. Първият път беше през 2016 година и тогава видях огромен билборд преди входа на пещерата, точно в края на моста, и там пише, че този мост е създаден от екипът на Силвестър Сталон. Той е построен специално за снимките на Непобедимите 2, тъй като преди това е имал друг по-стар дървен въжен мост, по който е било адски трудно и доста опасно да се минава. Имам снимки оттам и ако успея да ги намеря, ще ви ги покажа. Това е типичен пример за това как някой друг трябва да дойде да оправи нещата в България. Това е жалката истина. Искам да ви спомена, че по време на филма може да чуете българска реч, а също така има една сцена в един бар, където се чува песен на Азис. Кадри, от която видяхте още в самото начало на това видео. Пускам ви отново, за да я видите. Ко правите тук, бей? Изродим раз. Искате ли фрама ви изнасила и двамата? Дай! Като заключение мога да кажа, че всички тези филми не само бяха заснети в България, но и утвърдиха страната ни като ключова локация за холивудските екшъни. 300. Възходът на една империя. 300. Възходът на една империя се развива паралелно с историята на 300, един от моите любими исторически филми, който аз горещо ви препоръчвам, и се фокусира върху битката при Маратон и следващите събития, свързани с гръцките полиси и Персийската империя. Филмът показва зрелищни морски битки и стратегически маневри, а също така разглежда темите за чест, героизъм и жертвата в името на свободата. Въпреки че попаднах на места, където пише, че и двата филма са заснети в България, то това не е така.
Само филмът «300 възходът на една империя» е сниман у нас. За първият филм информацията не е потвърдена и там, където успях да потърся, пише, че въобще не е снимал в България. Иначе филмът «300 възходът на една империя» е сниман в Гърция и в студията на Лос-Анджелес. Основната част на снимките обаче се е състояла в студията на New Boyana Films в София. Препоръчвам ви да гледате и двата филма. Страхотни са, а и са свързани помежду си. Хитмен. Агент 47. Филмът Хитмен, Агент 47 разказва историята на Хитмен, генетично модифициран убиец, известен с номера 47, който е трениран да бъде съвършен убиец. Той е нает да разкрие тайната на произхода си и да защити младата жена на име Катя, която разполага с информация, способна да доведе до възраждането на генетичната програма, от която произлиза. Историята се развива в контекста на конфликт между различни организации, които искат да използват индивидуалността и уменията на 47 за своите цели. Основните локации, на които е сниман Хитмен, са Германия, Сингапур и Канада, но също така някои от сцените са заснети в София, Перник и Разлог. Гледах го още през 2015 година, когато излезе, и още тогава познах, че филмът е заснет в България. Има много познати пейзажи, които със сигурност ще познаете и вие. Спомням си онея ласки, които преди много години у нас се използваха като линейки, даже между другото и все още се използват. Ги видях на места във филма и бяха с български номера. Има и още много неща, които ще познаете, ако гледате филма. Иначе филма е много готин и ви го препоръчвам да го гледате. Аз съм го гледал няколко пъти. Конан Варварина. Конан Варварина е екшън-фантастичен филм, в който главната роля се изпълнява от Джейсън Момоа. Историята следва Конан, варвар, който е на лов за мъжа, отговорен за смъртта на неговото племе и баща му. Той трябва да преодолее различни опасности и да се изправи срещу магьосници и войни, за да отмъсти за смъртта на семейството си и да спаси кралството от злото, което го заплашва. Филмът е заснет в България и по-конкретно в New Boyana Studios в София. Също така някои от сцените са заснети в Рила планина, което много помага за автентичното усещане на древния свят. Бягство. Филмът Бягство от 2013 година е екшън трилър с участието на Итан Хоук и Селена Гомес. Историята следва бившия състезател брейк Итан Хоук, който е принуден да изпълни поредица от задачи, за да спаси отвлечената си жена. С помощта на непознатата млада жена Селена Гомес, която случайно се намесва, Брейк трябва да маневрира през опасности, докато изпълнява своите задачи и се опитва да намери жена си. Филмът е забележителен с динамичните си преследвания и акцент върху автомобилния екшън. Бягство е заснет на различни места. Някои от сцените са заснети в САЩ, Лос-Анджелес, Калифорния, но основно филмът е сниман в София. А гонките са по софийските улици, което със сигурност ще го забележите. Филмът е един от най-неуспешните в този жанр и получава много отрицателни оценки от кинокритиците. Попадал съм многократно на него, но честно казвам нямам желание да го гледам, но ако някой от вас вече го е направил или е решил да го гледа, нека ми напише своето мнение долу в коментарите. Наистина ми е интересно да разбера дали този филм ви е харесал. Код Ангелът. Код Ангелът е третият филм от поредицата за президента и неговия главен агент Майк Бенинг, Джералд Бътлър. Сюжетът следва Майк Бенинг, който е обвинен в опит за убийството на президента. Докато се опитва да докаже своята невинност, Бенинг ще трябва да се справи с терористична заплаха и да разкрие истинския заговор, който стои зад нападението. Той е принуден да се крие и да разчита на собствените си умения, за да разкрие виновниците и да спаси президента. Филмът е заснет на различни локации, включително Съединените щати и България, като много от сцените са в София и околностите. Гледал съм всички филми от тази поредица и горещо ви ги препоръчвам. Фаворитът 2, 3 и 4. Фаворитът е поредица от филми за бойни изкуства, която включва 4 филма, като единствено първата част не е заснета у нас. Сюжетът се върти около Юрий Бойка, няма начин да не сте чували това име, изигран от Скот Аткинс, и по-голямата част от действието във филмите се развива в затвор, където се водят турнири по бойни изкуства между затворниците. Това е накратко. Основните снимки са в България, София и околностите, а затворът, в който са снимани бойните сцени, е затворът в Стара Загора. Ако сте фенове на филмите с бойни изкуства, то трябва да гледате тази поредица задължително. На мен лично третата част ми е любима и сигурно съм я гледал поне 10 пъти. Наистина брутален филм. Рамбо 5. Последна кръв. В Рамбо 5. Последна кръв Джон Рамбо, ветеран от войната във Виетнам, живее спокойно в своето ранчо в Аризона. След като племенницата му Габриела е отвлечена от мексикански наркотрафиканти,
Рамбо решава да се впусне в опасно спасително начинание. Той тръгва на пътешествие в Мексико да се сблъска с безмилостния трафик на хора и да спаси Габриела. По пътя Рамбо използва своите бойни умения и опит, за да се изправи срещу криминалните мрежи и своето минало. Рамбо 5 Последна кръв е частично заснет в България. Много от сцените, свързани с ранчото на Рамбо и други ключови моменти от филма, са снимани на различни локации в България, особено около София и планинските райони и по-конкретно Витоша. Помня, че преди да започнат снимките на този филм се говореше много за това по телевизията и даже Силвестър Сталон се срещна лично с всемогъщия Бойко Борисов. Здравейте, много се радвам да ви видя. How are you? Харесва ли ти България? Променя ли се? Как се променя? Над 62 км са построили метро. Циркачийска работа, ако питате мен. Това е голяма реклама на България. Бойко и Силвестър Сталон. Гледал съм всички филми от тази поредица и преспокойно мога да кажа, че Рамбо 5 Последна кръв е най-слабият филм от тази поредица. Това се дължи най-вероятно на факта, че Силвестър Сталон е вече твърде стар, по време на снимките е бил на около 72 години и просто не е за такъв тип екшъни и камо ли да изпълнява някакви екшън каскади. Според мен лично той го е направил за пари, няма за какво друго да е. И за това филмът се е провалил. Според мен не си заслужава и не трябва да го гледате. Но ако искате да гледате филма, няма да ви спирам. Направете го. Може пък да ви хареса. Кой да знае. Легендата за Херкулес. В легендата за Херкулес историята се фокусира върху ранния живот на Херкулес, изигран от Дуейн Джонсън Скалата, син на Зевс, който трябва да се бори с предизвикателствата на своята идентичност и наследство. След като е принуден да се бори за свободата на родината си, Херкулес се изправя срещу жестокия управник Аполон и неговите войски. Той е влюбен в красивата принцеса Мегара, но трябва да преодолее множество препятствия и да избяга от робството, за да я спаси и да спечели свободата на своето царство. Филмът е заснет в България и главно в различни исторически и живописни места, които предават древногръцкия контекст на историята, а някои от снимките са проведени в студията на New Boyana Films в София. Признавам се, че не съм го гледал, защото аз просто израснах с сериала за Херкулес с Кевин Сорбо, а после и сериала Зина принцесата Войн. Сериалът беше доста добър за времето си и просто не искам да развалям моите спомени от детството и представата за Херкулес, която имам от малък. Ако сте деца на 90-те, със сигурност ще ме разберете. Но това не ви спира да гледате филма. Направете го и ми напишете вашето мнение, дали ви е харесал. Тексаско клане Leatherface. Действието на филма се развива в края на 70-те години и проследява историята на младия Джефри, който по-късно става известен като Leatherface. След като е изпратен в психиатрична клиника за убийствата, извършени от неговото семейство, той успява да избяга заедно с 3 други затворници. Те са преследвани от група ловци на глави, зад които стои жесток полицейски служител от Тексас. В хода на бягството младежите се опитват да се справят с миналото си и с търсещата им смърт заплаха. Филмът предлага нова перспектива на легендарния персонаж Leatherface и разкрива как е създадена иконичната му личност. Филмът е сниман основно в България на места, които пресъздават автентичната атмосфера на Тексас. А кои са те, нямам конкретна идея. Лично за него аз не знаех, че е сниман в България до момента, в който не го изгледах по телевизията и в края на филма не видях стотиците български имена по време на надписите след филма. Той е много добър, както всички останали части от филма, без последната, която лично според мен се оказа пълна пародия. Ако бях разбрал само седмица по-рано за него, щях да го включа във видеото ми за филми на ужасите, снимани в България, което се превърна в тотален хит и беше доста гледано, а също така той е главната причина да направя днешното видео. Ако не сте гледали Тексаско клане Leatherface, то аз ви го препоръчвам да го направите. Универсален войник Регенерация. В Универсален войник Регенерация историята се завърта около нова заплаха, когато терористи създават нова версия на униформения войник, за да извършат атака. Централната фигура, командирът Грим, изигран от Ван Дам, отново е активиран, за да се справи с новата заплаха. Той се изправя срещу стария си противник Скот, Долф Лунгрен, който също е част от програмата. Филмът включва сватки и високоскоростни екшън сцени, предавайки усещането за класическите бойни филми, а в същото това време добавя нови елементи и конфликти. Универсален войник Регенерация е един от филмите, който е сниман освен в САЩ, също и в България, като за целта са използвани София и околностите. Даже в една от началните сцени, ако си пуснете филма, ще видите Захари Бахаров, който направо си говореше на чист български език.
Има и много сцени по софийските улици, където може да видите българските патрулки и коли, които са с български номера. Със сигурност ще познаете, че филмът е сниман у нас. Всички филми от поредицата за универсален войник са страхотни, включително и тази, която е снимана в България. Затова препоръчвам ви да ги изгледате и трите. Наистина са доста добри. Тъй като филмът е доста стар, искам да ми напишете долу в коментарите вие гледали ли сте тази част и ако да, какво е вашето лично мнение за нея. За мен лично тя е невероятна. Механикът. Възкресение. Механикът Възкресение е екшън трилър от 2016 година, който е продължение на филма Механикът от 2011. Историята проследява Артър Бишоп, Джейсън Стейтъм, който е опитен механик и професионален убиец. След като живее в спокойствие и се опитва да избяга от своята опасна работа, той е принуден да се завърне в света на убийствата, когато любимата му бива отвлечена. Но за тази цел той трябва да изпълни 3 невъзможни убийства. Филмът е заснет от части в България и веднага може да ви направи впечатление паметникът Бузлуджа, който е пресъздаден като секретна база край Варна. Каква е логиката, не знам, но със сигурност ако изгледате филма и попаднете на тази част и ако сте ходили, ако сте виждали Бузлуджа, ще я познаете. Дори да беше твърде превеличено това нещо, на мен лично ми хареса. Все пак, това е България. Иначе това е втората част от тази поредица, но лично според мен първата е много по-добра. И така, скъпи приятели, постарах се доста за да направя днешното видео и се надявам то да ви е харесало и най-вече да ви е било полезно. Удряйте по един лайк, коментирайте, споделяйте, а ако искате да помогнете максимално на мен и каналът ми, станете членове или натиснете бутона Thanks. Благодаря ви! Можете да ми споделите долу в коментарите колко от тези филми сте гледали и за кои от тях знаехте, че са снимани у нас. Причината за да създам това видео беше видеото ми за най-страшните хорър филми снимани в България, така че ако не сте го гледали, може да го направите още сега, като цъкнете ето тук. А иначе предлагайте ми долу в коментарите за какъв тип филми искате да бъде следващото видео. Това беше всичко за днес, скъпи приятели. Чао и до скоро!